Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе гласа ви. Преди минути в извънредно изявление, видяхте го по Българската национална телевизия, министър-председателят Бойко Борисов потвърди още два случая на коронавирус у нас. Те са в столичната болница Пирогов. Единият е на 66 годишна жена, а другият на 77 годишен мъж. Най-добрият начин да се предпазим от всякакви спекулации и конспирации е да последваме информацията от проверените и сериозни източници. Точно такива са експертите в студиото ни днес. Трима от тях са членове на Националния кризисен щаб срещу коронавируса. Тук е и директора на една от най-големите болници в страната ни. Поканихме ги, за да можете да получите възможно най-точните отговори на въпросите, които ви вълнуват. Моля ви, ценете своето време и времето на експертите и задавайте наистина кратки и съвсем конкретни въпроси. Self Research тази вечер ще питаме, знаете ли как да постъпите при съмнение за зараза с коронавирус във вашето семейство? В предаването ще видите и данни от национално представително проучване на Alpha Research, проведено в последните 10 дена. Ще видите част от тези данни в аванс. Сега да ви представя гостите. Добър вечер на професор Тодор Кантарджиев, който освен член на Националния кризисен щаб срещу коронавируса и директор на Националния център, оперативен щаб, по заразни и паразитни болести. Здравейте! Здравейте! Добър вечер и на доцент Ангел Кунчев, главен държавен здравен инспектор, също член на Националния оперативен щаб срещу коронавируса. Добър вечер! В студиото е и Бойко Христов, член на Националния оперативен щаб, също така началник на отдел управление на кризи към ситуационния център в Министерството на външните работи. Добър вечер, добър вечер и на вас! Добър вечер и на професор Костадин Ангелов, който е изпълнителен директор на Александровска болница в София, най-старата и една от най-големите болници у нас. Добър Здравейте! Вечер. Време е да започваме разговора. В началото, ако ми позволите, благодарност от името на всички нас за работата на кризисния щаб, за работата на вашите екипи, които вече седмици наред, изобщо за цялата организация, се старае така, че да бъдем добре информирани, да знаем какво се случва и никой да няма чувството, че нещо се крие. Виждаме, че тази вечер се потвърждават нови два случая. Случая, да. Професор Кантарджиев и доцент Кунчев, да започна с вас. Какво още можете да ни кажете за тези случаи? Днеска резултатите от Националната референтна лаборатория на центъра бяха положителни за двамата пациенти. След обед бяха доставени пробите, взети много коректно от колегите в Пирогов. Веднага са се ориентирали за какво става дума, като са започнали първите противоепидемични мерки, което ще говори доцент Кунчев. В 19 часа 44 минути по специалната система за оповестяване на оперативния щаб докладвах тези два положителни случая. Тези хора пациенти ли са били на болница Пирогов? Тези хора са пациенти на болницата, като съпругът, възрастният мъж, е приет по-рано, а днеска съпругата идва в болницата и доколкото разбрахме от телефонния разговор на генерал Мотевчиев с професор Балтов, директора на Пирогов, по време на заседанието на нашия щаб в около 17 часа, той каза, че съпругата е дошла в болницата и в много тежко състояние. Тя е дошла да се види с съпруга си, но в много тежко състояние припада и веднага са предприели колегите в Пирогов мерки, ориентирали се, че може да става дума за тази инфекция и първите мерки по дезинфекция, изолация са взети още от първия момент. Материалите са изпратени в Националната референтна лаборатория към 17 часа и 19.44 бяха положителните резултати докладвани. Доцент Кунчев, какво повече знаем за, как да кажа, за историята, за това, което се е случило с тези двама пациенти в Пирогов през последните дни? Те пътували ли са тук в София, ли са били, мислили ли са, че са болни от другия грип, ли,
Знаете ли повече? Към момента не е много информацията и в момента експерти на районната здравна инспекция в София са в Пирогов, с оглед на това да получим информация за техните контакти, за историята на тяхното пребиваване, пътуване и така нататък. Ако ми позволите обаче, като че ли тези два случая потвърждават една наша прогноза, че България няма как да остане настрани. Виждаме какво се случва и в света и в Европа. Това, което се стремяхме до момента, беше да отложим този процес, да бъдем колкото може по-подготвени и да имаме възможностите за реакция, когато броя на случаите стане голям. Очевидно, това, което става днес, ще се повтори още много пъти. Епидемиологията е сравнително точна наука, борави с прогнози и прогнозата е, че да, епидемии ще има всяка една европейска страна. Въпросът е какъв ще бъде техния мащаб, колко хора ще засегнат и на тези, които се нуждаят от лечение, които никак няма да са толкова много, те ще са 15-20% от всички заразени, да осигурим достатъчно добри условия за лечение. Това е най-същественото в момента. Въпрос на наши зрители, къде в София могат да бъдат направени бързи скринингови тестове за коронавирус? От тук нататък на много места, точно тази седмица масово започва навлизането на такива тестове на няколко различни фирми. Те са различни като така, начин на работа, но след като са разрешени за употреба, значи отговарят на изискванията. Веднага искам да изясня обаче нещо. Бързите тестове са много ценни, защото са евтини и бързи. Те обаче не са най-доброто, защото не са достатъчно точни. Така че ако съчетаем скрининга на бързите тестове, за може повече хора и по-бързо да изследваме, с точността на PCR реакцията, полимеразно-вирусната реакция, която се прави в референтната лаборатория на центъра, тогава вече ще имаме пълната сигурност, че тези, които се излезе положителни, са потвърдени и тогава ги приемаме наистина за реално положително. Професор Ангелов, сега се обръщам към вас, защото има още един въпрос, който е свързан с медицинска апаратура. Тук и професор Кантарджиев каза, че жената, 66-годишната жена в Пирогов е била приета в доста тежко състояние. Хората се интересуват при разрастване на заболеваемостта от COVID-19 и много пациенти с тежка дихателна недостатъчност. Има ли достатъчно апарати кислородни и необходимата апаратура? Това беше всъщност един от големите проблеми в Италия, например. Може би и затова хората се интересуват при нас как е. Аз съм сигурен, че проблемите такива, каквито са в другите държави, ще бъдат проблеми и на нашата държава. Хубавото в случая, което е при нас е, че болниците, особено тези, в които ще са съсредоточено лечението на пациенти с такъв вид доказана коронавирусна инфекция, са достатъчно добре оборудвани по отношение на брой реанимационни легла и апаратурно обезпечаване на тези легла. Смисъл такъв, че болниците са готови да извършат тази дихателна реанимация. По отношение на достатъчността на леглата, не смятам, че някой би могъл да прогнозира какви ще бъдат нуждите за напред. Надяваме се от тези всички противоепидемични мерки, които националният щаб двукратно, дневно съобщава, насочва и които трябва да се спазват стриктно, техният брой да бъде минимализиран и инфекцията да бъде контролирана по-добре. Продължаваме с съвсем актуалната ситуация. Господин Христов, въпрос, който е свързан с изявление от българското посолство в Италия, че няма ограничение за българите в Италия да пътуват към България. Това нарушава ли по някакъв начин въведената пълна карантина в италианската страна? Аз не мога да коментирам това, което в момента казвате. Само искам първо да кажа, преди да отговоря по същество за казуса Италия, който е много важен, би искал само да кажа следното, че безопасното информирано пътуване на българските граждани зад граница е издигнато от министъра на външните работи госпожа Екатерина Захариева в топ приоритет в работата на ведомството. И смея да твърдя, че дирекцията, от която част съм и аз, работим денонощно, за да изпълним високите критерии, които министър Захариева поставя пред нас. Специално за Италия, днес, както уведомихме всички колеги журналисти на последния брифинг на Националния оперативен щаб, повишихме индекса на риска при пътуване до Италия от ниво 3. Препоръка да не се пътува до определени райони на страната, освен в случай на крайна необходимост, до ниво 4 от 5-степенната скала, с която работи българската държава. Четвърто ниво буквално означава да се преустановят пътуванията на територията на цялата страна, освен при крайна необходимост. Мисля, че това е много ясно и българското външно министерство и всички наши
включително и мисите в Италия. Казваме това. Разбира се, ние отчитаме динамиката в развитието ситуацията с коронавирус на територията на Италия. Също и разпростирането на мерките, които бяха въведени с премиерски указ в Италия на 8 март на територията на цялата държава. Така че ясно и недвусмислено Министерството на външните работи казва това. Като междувременно сме публикували много съобщения на ситуационния център, с които сме съветвали българските граждани. В който и аз да кажа се влиза съвсем лесно, така че всеки, който абсолютно се интересува, може да получи надежна, точна и последна информация. Абсолютно. Професор Кантарджиев и доцент Кунчев, отново към вас. Връщам се на тези два потвърдени случая в Пирогов. Понеже Пирогов е болница, която ние всички винаги сме казвали, е на много по-различен режим от този, на който са повечето лечебни заведения. Какво сега означава това в практически план за болницата? Цялата ли болница се затваря? Ще има ли полицейски кордон, доцент Кунчев, отпред, както видяхме при другите болници? В Габрово и в Плевен имаше полицейска охрана. Това, което се случи в Плевен и в Габрово, беше, че потърсихме съдействието, и тук ще е така, на Министерството на вътрешните работи, с оглед на това да даваме информация на гражданите и да не допускаме някакви инциденти. В никакъв случай обаче нито ще бъде преустановен достъпа на гражданите до болницата, нито пък изпълняването на медицински процедури, от които те имат нужда. Сега, молбата ни е всеки, който няма неотложна необходимост, да не поема и излишния риск и да натоварва и системата в един такъв момент, в който тя така или иначе ще бъде претоварена, но на никого няма да бъде отказана медицинска помощ, особено ако тя е неотложна, важна и животоспасяваща. Никой не може да си позволи да остави една държава без спешните медици. В случая Пирогов знаем, че това е мястото, към което се насочват всички граждани, когато нещо им се случи. А друг е въпросът, че тези, които са доказано положителни, ще бъдат надлежно изолирани, така че да не допустим в никакъв случай предаване на вируса вътре в лечебното заведение. Но мен пак ми се иска бутам непрекъсно нещата натам. Вижте, случаи ще има. Това трябва да е ясно на всички. Трябва да приемем мисълта, че ние ще живеем известно време, 2-3 месеца, надявам се, не повече, с този вирус. И че мнозина от нас ще бъдат носители. И че много малко от тези носители ще се разболеят и ще имат нужда от медицинска помощ. Аз смятам, че хората се опитват всеки с своите сили и със своя характер да се настрои на тази вълна. Естествено, няма как да не се притесняват от това, което следва. Ето, например, когато има два нови случая, сега се започва с това издирване на контактни лица. Колко са те и кога могат да бъдат тествани съответно. Това колко време да очакваме, че може би ще отнеме? Уверявам, че това ще стане още утре. В момента, в който ние имаме достатъчно пълна информация, стига да така състоянието на пациентите да го позволява, ние много бързо с помощта и на МВР, и на ДАНС спрягаме всички сили на държавата. И до сега се е случвало, знаете, получавали сме информация за български граждани, които са били контактни на други положителни. До момента не е имало случай, в който в рамките на час, най-много час и половина, да не получим информация къде се намира гражданин, да го намерим и да вземем съответните мерки. В случая да го изследваме. Както за да вече видяхме, че действахте и в Плевен и в Габрово, сега включваме Иво Никодимов, нашия репортер, който проследи извънредния брифинг на министър-председателя Бойко Борисов. Добър вечер, Иво. Какво още можеш да ни кажеш от този брифинг? Добър вечер. Изводите от така видеоконферентния Европейски съвет, който се е провел, са, че Европа е закъснява с мерките за неразпространение на коронавируса. Премиерът Бойко Борисов обясни, че България, че в много европейски страни в момента започва да се предприемат мерки, които България е започнала да предприема още в края на месец февруари, когато е създаден националният координационен и оперативен щаб, който работи срещу това. Говорено е и за солидарността, и за начина, по който темата коронавирус е отразява на икономиката и на някои от секторите, като транспорт, малки и средни предприятия, туризъм и така нататък. Също така се е говорило, че е необходима солидарност. Въпросът е повдигнат в момента, в който много от европейските лидери са се обявили срещу забраната за износ на медицински изделия и защитни облекла. Другото, което премиерът Борисов отбеляза, е, че от тук нататък
петък ще започна ежедневна конферентна връзка между здравните министри на страните от Европейския съюз, за да се координират всички действия. Премиерът Борисов е настоял още пред колегите си в цялата тази процедура да бъдат включени и страните от Западните Балкани, независимо, че не са страни от Европейския съюз, тъй като те също са засегнати от разпространението на вируса. Тук бяха дадени също и подробности, които вече и зрителите на референдум чуха за двамата нови пациенти, които са в Пирогов, които за съжаление са в тежко състояние. Това, което тук стана ясно допълнително, е, че за сега е ясно, че техният син е работил в района на Базар Илиенци. Благодаря ти много за тази информация. Имаме готовност за още включвания на нашите екипи, които проследяват ситуацията в болница Пирогов. Сега, професор Кантарджиев, въпросът ми е такъв. Казваме, ние трябва да се подготвим организационно и психически, без да изпадаме в паника. Когато следите общата картина, ние сме преди да дойде пика на този ужасен вирус, ние сме в момента в неговия пик или някъде вече има надежда, че той почва да отминава? Ние в момента сме в началото на епидемичното разпространение на този вирус. А ние трябва да разглеждаме всяка страна по-отделно или трябва по континенти или как? Всяка страна по-отделно взима своите мерки по данните за епидемичната ситуация в страната. Но това, което вече втора седмица се прави в нашата страна, тези мерки, свързани с контрола по границите и най-важното, подготовката на системата на здравоопазването. Това, което колегите свършиха огромна работа по места, това, което правят областните оперативни щабове събрани, което правят регионалните здравни инфекции и отново ви казвам, това ще падне на плещите на държавните, на областните болници. Това ще тази подготовка продължава, колегите се стараят много и това, което направихме в Габрово и в Плевен, показа как трябва да работи системата и какво трябва да се прави. Това, което доказахме болните в примерно Габрово, ами просто тази жена просто е прекарала вече заболяването. Просто ние не сме го хванали в острата фаза, защото още както един не веднъж съм зрителски казал, въпрос. С какво се лекуват тези болни, които вече са с положителен тест? Болните, които се лекуват с положителния тест в здравните заведения, се лекуват симптоматично. Така както се лекува всека грипна пневмония, така както се лекуват всички вирусни инфекции, засягащи дихателната система през зимата. А те са толкова много. Усложненията на грипа са няколко хиляди, десетки хиляди. Няколко хиляди души умират при грипна епидемия. Прави се лечение според симптомите, които имат. Прави лечение професор според Ангелов, симптомите. Сега при една промяна на ситуацията, на този ритъм на работа, който всички болници сте установили, имате ли готовност Александровска болница да поемете свръхнатоварване? Може би хубавото на Александровска болница е това, че тя е от павилионен тип болници. Ние като лечебно заведение сме предприели доста много организационни мерки. По отношение на тези пациенти сме изолирали една сграда. Това е клиниката по кожни заболявания. Лошото на тази сграда, че битовите условия не са много добри в нея и тя е планувана малко по-нататък в програмата за ремонт, но това не е най-важното в случай за нашите пациенти. Тя е оборудвана с всичко... Да, това всичко... ще да ви питам. Има ли нужното оборудване? Тя е оборудвана с всичко необходимо за лечението, за диагностиката, за медицинското сортиране, ако можем така да го наречем, на пациентите, така наречения триаж в началото, за тяхното изолиране в отделни стаи, персонала е обезопасен, всичко необходимо като мерки е взето. Това, което вие ме питате, дали болницата може да поеме, ако има някаква голяма вълна на пациенти, които имат нужда от това лечение, нека да не забравяме и да припомним думите, които каза Националния щаб. Ако вземем 100 болни, т.е. 100 заразени с коронавирус,
80-90 от тях ще прекарат инфекцията безсимптомно. Около 10-15 от тях ще имат симптоми и едва само 3-4 от тези 10-15 човека ще имат нужда от болнично лечение. Тоест, не говорим за особено опасна инфекция. Нека да намалим малко темпото на страха и паниката, да слушаме какво ни казват професор Кантарджиев, доцент Кунчев, генерал Мутафчийски, защото тези хора денонощно прекарват своето време в щаба, за което искам да благодаря от името на мен, от мое име като гражданин, на техните усилия. Така е, както и всеки от нас. Защото техният е труд е къртовски и просто трябва да слушаме всяка една дума, която те ни казват и да я изпълняваме. Това е най-важното. Да изпълняваме, казваме. Факт е, че при нас нещата се случват в... Не знам, да чукам на дърво в по-малък размер и Господ, надяваме се да бъде така. Пази България, обаче вижте, вие сте хора от системата, вие сте хора, които са вътре в нещата. Но всички казват, смъртността от другите вируси, осложнения е по-висока. Но ние на други вируси не сме виждали доцент Кунчев. Не. Не сме виждали защитни облекла по цял свят да дезинфекцират. Добре, нека да изясним това. Изяснете, да. Това наистина е много важно. Да, точно така. Доцента. Вижте, ние непрекъснато сме поставени под най-трудната задача да лавираме между това да има достатъчно информация, но тя да не предизвиква паника и да няма глупав оптимизъм и идеята нас това няма да ни стигне. Ние пием по една ракия вечер и всичко е точно. Няма, защото ги има да и тези настроения ги има, за съжаление. Дано да успяваме, макар че имаше впечатление, че българските пациенти не са от най- дисциплинираните. И това, че продължават пътуванията, включително към Италия, е нещо, което изключително много ме дразни. Да, тук хората казват, 320 са народници днес са пътували. Очевидно е, че трябва да направим всичко възможно да ги спрем. Пред нас стои един период, надявам се, не дълъг от 1-2 месеца, през които трябва да променим нашия начин живот. Трябва да се самоограничим малко и ако не го направим, ще носим последиците за вируса. Вируса е значително по-тежък от грипа. Тук смъртността. Именно. Смъртността при грипа е от 0,2 до 0,5%. При този вирус е между 2 и 3, в някои страни 3,5. Но грипа засяга страшно много хора. Дори една лека сравнителна епидемия засяга 300, 400, 500 хиляди българи. При тази се надяваме изобщо да не се стигне, даже съм убеден, че няма се стигне до такива цифри. Но при грипа този нисък процент на смъртност, наложен на многото ангажирани хора, дава и много голямата смъртни бройка. Случаи. Тук ще е тежко, но за определена възрастова група. Това също е много важно да го знаем. Децата, слава Богу, са предпазени. До 10 години смъртността е нула. Но тези, за които трябва да се грижим, са хората над 60-70 години, хората с хронични заболявания, за които е рисково заболяване. Връщам разговора към вас. Преди това, господин Христов, да помоля нещо, което от компетенциите на външното ни министерство. Така мисля, понеже тук има толкова много въпроси, хората са планирали пътувания, ние с вас двамата можем да си направим отделно предаване. Абсолютно. Ако искам да отида в Кипър, ако искам да отида в Южна Корея или Япония, кажете, моля ви, последно, когато казвате да се избягва пътуване до рискови дестинации, кои са тези рискови дестинации, освен Китай и Италия? Има ли още, къде хората да си намерят каквото ги интересува? Да, преди да отговоря на въпроса, позволете да се присъединя към колегите и да направя един сериозен и бърз апел към вашите зрители на уважаваното ви предаване, тъй като смятам, че в ситуация като тази това е много важно. Бидейки част от Националния оперативен щаб, служител на Министерство на външните работи, участвайки в различни формати, посветени на коронавирус, искам да кажа, че българската държава реагира бързо, тя реагира авторитетно и реагира решително. А така реагира и министър-председателя, министър на външните работи, министър на здравеопазването, генерал Мутафчийски, колегите от Националния оперативен щаб. Моля ви, вярвайте, българската държава в момента е най-добрият приятел на своите граждани. Вярвайте на гласа на българската държава, слушайте доктор Кунчев, професор Кантарджиев, а не, например, Ходжа Гюлшен. В ситуация като тази, слушайте гласа на държавата. Това е изключително важно. Сега на вашия въпрос. Той има две нива. Едното е ниво национален оперативен щаб, т.е. държавите, които се припознават като рискови и при пристигане от тях се предприемат мерки на национално ниво. Това са 4 държави. Италия, Китай, Южна Корея и Иран. Извън това обаче, ние също, разбира се, в Министерство на външните работи ги припознаваме като рискови дестинации, само че при нас е малко по-широк спектър. Ние имаме и по-нюансиран подход към различните държави.
Така че ние се придържаме към тази формулировка и изцяло ни съвпадат мненията и оценката. Но разбира се, риска е различен в различните държави и ние се опитваме да го степенуваме. Както казах, имаме 5-степенна скала. Например, новините от днешния ден са, че освен повишихме индекса на риска до Италия на ниво 4, който е много сериозен риск, между другото. Например, така за Испания, една страна, в която наблюдаваме много динамично развитие на ситуацията. Днес повишихме индекса на риска на ниво 3, препоръки да не се пътува в определени райони, освен при необходимост. Повишихме индекса на риска за Франция, една друга дестинация, която също започва да има динамика. Там е на ниво 2 повишено внимание, осведомете се преди да посетите страната. Разбира се, мога да продължа още, но когато говорим за този индекс на риска, нека българските граждани да знаят, че той няма императивен характер. Ние препоръчваме, ние съветваме, но не може да забраним пътуване в дадена дестинация. И много важно, което следва да се знае в всичките запитвания, които предполагам, че получавате от страна на как мога да си прекратя почивката, как мога да си получа парите обратно. Препоръките на Министерство на външните работи не обективизират дадената ситуация. Те по-скоро препоръчват, съветват и нашите съвети не могат да бъдат използвани за съдебни искове, за претенции пред туроператори за връщане на суми и така нататък. Професор Кантарджиев, преди няколко дни всичко и при вас сигурно се слива и при нас, защото ние вече свикнахме с това непрекъснато да виждаме членовете на оперативния щаб да дават своите брифинги. Но си спомням и запомних това, вие казахте, че има и мутация на вируса. Хората питат, добре, какво се случи, че в Италия така се развиха драматично събитията, а във Франция и в Германия, например, не? Това е въпрос епидемиологичен, не е свързан с мутацията. Забавянето на противоепидемичните мерки на регионално и национално ниво водят до едно такова бързо разпространение. Нашата цел на нашата държава да забавиме темпото на разпространение, което ще доведе до няколко неща. Първо, чакаме затоплянето на времето, което за мене е много важно и дай Боже, Господ да е с нас и да помага. През лятото обикновено няма разпространение на коронавируси. Второто нещо, едно забавяне на епидемията води до натрупване на още научни знания за това как да се лекува. Може би ваксина очакваме. Много силни и сериозни колективи работят в това направление. И освен това, когато се потиска не за кратко време да се разболеят много възрастни хора, тогава се създава един имунитет, защото младите не боледуват тежко. Те боледуват само с хрема, леко затруднено дишане. Бе, днеска съм разкършен, ама няма да тичам 10 км, ще тичам 5. Разбирате ли? Тогава се създава един имунитет в населението. Затова призива, пазете възрастните хора. Днеска сме 10-ти. Айде малко шега. Днеска сме 10-ти. Дават пенсиите. Всеки, който младеж се чувства недобре, хремав е, бил е някъде в чужбина, да не отива да посети баба и дядо, защото ще им предаде вирус. Ето сега, аз искате ли да направим един експеримент? Понеже тук наистина е като туристическо бюро. Аз разбирам хората, че пътуват много. Но ние показваме постоянно и в новините, а сега и в нашето предаване и денонощен телефон за информация. Наскоро пътувахме доста до Италия, Испания, Латинска Америка. Не казахте къде можем да си направим бърз тест за вируса. Аз знам, като се върнеш от такова място, се обаждаш на личния си лекар и му казваш, че ти си бил някъде, той ти дава насоки, нали така. Съобщаваш му как се чувстваш, дали имаш някакви симптоми. А професор Кантарджиев от 3 седмици казва, здрав човек и да направи теста, много вероятно ще е отрицателен. Това не значи, че след 3 дена, след като се е върнал от рискова държава или е контактувал с болни, след този отрицателен тест, след 3 дена може да се разболее. А тези 3 дена може да втория и третия ден да заразява и другите хора. Затова такива бързи тестове, които са отрицателни за хора, които би трябвало да са 14 дена в карантина, са много опасни, защото българинът е склонен, теста ми е отрицателен, дай ще събера приятелите да им разкажа как в Милано беше празно. Подкрепям напълно професора в това отношение. Вижте,
Пак се връщам на това. От тук нататък, ако трябва да има едно послание към всички, то трябва да е ясно. Социално дистанциране. По-малко контакти с приятели, по-малко излизане, а пък за пътуване в чужбина изобщо да не говори. Днес, прибирах се в офиса за малко, защото рядко стигам до него, видях 52 писмени въпроса отправени към министерството, като огромната част от тях беше: предстои ми да ходя, еди къде си, какво да правя. От тук нататък ще отговарям еднозначно: не ходете. Не е момента. Отложете с 2 месеца. Колкото по-сте изолирани в тия 2 месеца, толкова по-безопасно е за вас. И толкова по-безопасно е за вашите родители, баби и дядовци. Защото те ще са тия, които ще понесат огромната тежест. Още нещо много важно, защото ние разбрахме, че тази вечер се потвърждават 2 положителни теста в София, в Пирогов. А в София се взе решение малко по-рано да не се продължава грипната ваканция. И хората питат какво сега да правят, да пращат ли децата си на училище и на детска градина. О, това ще се реши. Няма основание. Да, действително беше обявена ваканцията на база на повишената заболяемост от грип Б. Тръгнаха нещата надолу, видяхме графиките на Центъра по заразни и паразитни болести. Много бързо е ограничението, макар че София беше малко по-назад и при нея все още се чувства заболяемостта. Имат свободата щабовете по места да решават и да удължат. Някои от тях го направиха вече. Стара Загора видях, Пловдив и няколко други. Решиха да дадат и двата дни, четвъртък и петък, с оглед да ги следят с почивните дни. Но живота продължава и нашата цел не е да спрем икономиката, учението и всичко останало. Трябва да ходят децата на училище, още повече те не са най-рисковата група. И ако се нормализират нещата, да, ние няма да удължим грипната ваканция. Като казахте, живота продължава, професор Ангелов, ето един въпрос. Една наша зрителка е бременна в 8-я месец. Пита как би се отразил такъв вирус, ако се разболее на нея и на плода. И също така аз да добавя един въпрос. Тези болници, в които има случаи на коронавирус, ограничават достъпа на други пациенти. И това включва, разбрахме, в другите градове, в Плевен и в Габрово, и женските консултации. Но бременните жени какво да правят? Какво е най-правилно според вас да се прави в такъв момент? Значи, по отношение на тези консултации, за които говорите, те са ограничени в рамките на определен период. В смисъл такъв, бяха ограничени в рамките на 5 или 6 дни. Да. Всяка една регионална здравна инспекция има в зависимост от заболеваемостта от грип Б. Не говорим изобщо за коронавирус. Да. В зависимост от тази заболеваемост може да бъде удължена или не тази забрана за провеждането на тези консултации. Всяка една жена, която има нужда да има някакви симптоми, има някакви проблеми, т.е. има нужда от спешна такава консултация, тези консултации не са забранени. Можем ли да успокоим тази жена? Забранени са само плановите консултации. Може да изчака 5 дена, 6 дена, няма никакъв проблем. Ако има болки... Но не става въпрос, че трябва да се чака примерно един месец, докато всичко не. По отношение на коронавируса, има една публикация в най-авторитетното медицинско писание, The Lancet. Китайските колеги са проследили 9 бременни жени и то в месеца на жената, която е най-масовото, майките боледуват, доказано лабораторно, доказано с показателите в кръвта, намалени лимфоцити и прочие, чернодробни проби. Децата живи, верно родени с Цезарово сечение, обаче вирус не се доказва нито в пъпна връв, нито в плацента, нищо в детето. Значи, за бебетата не е въобще опасен този коронавирус, защото преди години за коронавирусите ние казахме, бременна да се пази от хрема, от коронавирус и така зимно време. Този коронавирус не е опасен за бременните, не е опасен за децата, не е опасен за младите и здравите. За възрастните трябва много да се пазат, а младите хора да пазат възрастните си родители и баби. Има и нещо, има и нещо положително от нещата, които станаха в Китай. Ние разполагаме от днес. Регионалната здравна инспекция ни изпрати, благодарение на екипа на доцент Кунчев, преведен целият китайски опит по отношение на диагностиката, профилактиката, лечението. То е съвсем актуална информация на базата на преживяното тях.
на база лечението и поведението и диагностиката на една голяма кохорта от пациенти, някъде около 70-80 хиляди. Да. Хиляди, така, това е изключително богата информация. Там са дадени много насоки. По отношение на, както казах, профилактика, диагностика, лечение, които много ще ни помогнат, ако нашите, в нашите болници дойде пациент, който е с положителна проба за коронавирус. Голяма част от тях наистина са експериментални, но все пак са насоки за лечение и терапия при такива пациенти, които биха могли да... Това е важно, че картината да. Става все по-ясна. Да. Сега тук ви прекъсвам, за да включим в бързо включване пред Пирогов е нашия репортер Тихомир Игнатов. Добър вечер, Тихомире. Какво се случва в момента в Пирогов? Свободен ли е достъпа до болницата? За съжаление, днес новините от София не са добри. Както вече стана ясно, има два случая, установени с коронавирус. А това, което успяхме да разберем, е, че в момента болницата е затворена. Това, което видяхме, е, че хора тук не се допускат. Също така, зад мен може да видите, вече част от персонала е облечен с специални облекла. А тук всички хора, които идват, се отпращат към съседни болници. Също така мерките за сигурност в момента са засилени. Тук също така видяхме допълнителни сили и на полицията. Всички в района използват маски. Все още няма официална информация от управата на Пирогов. Очакваме малко по-късно тук все пак да има и официална информация. Благодаря ти много. Част от хората се пренасочват към ВМА и Александровска болница. Това е от тук за сега. Благодаря ти много, Тихомира, за това включване. Тук е директора на Александровска болница, професор Ангелов, както знаят нашите зрители. Кажете сега при тази ситуация, може ли да създаде някакъв хаос и по-сложна организация на работа във вашата болница, ако повече пациенти бъдат пренасочени към Александровска? Преди да дойда при вас, двамата заместник директори в момента са на територията на лечебното заведение. Главният секретар на болницата също. Кожна клиника в момента е в очакване за приемане на пациенти от 8 часа тази вечер с вероятна инфекция с коронавирус. Спешно отделение, лекарите, дежурните екипи са оборудвани с необходимите количества лични предпазни средства. Реанимация с 15 болнични легла, разположени на третият етаж. Нейният началник е осигурил необходимите лични предпазни средства на дежурният екип тази вечер. Направена е организация, ако имаме нужда от осигуряване на болнично легло за пациент с дихателна реанимация, да бъде изолиран. Пациентите, които са там, да бъдат своевременно изведени. Осигурени са допълнителни легла за тези пациенти. Организацията е направена. Ако това, което каза вашият репортер, е 100% вярно, и може би ще има някакво затруднение по отношение на травматологичните и спешните пациенти. Аз не мисля, че Пирогов е затворен за тези пациенти. Да, момента, нека да изчакаме... Но в момента да, малко така информацията да, нека да, е... Не, точно... Да не правим и ние тук коментар, да. Докато гледаме телевизия. Нека да изчакаме, смятам, че и той направи тази оговорка, че все пак още нещата не са ясни. И сега ще видим едно допитване, което анонсираме още преди да започне предаването ни. Допитването е на Alpha Research. Данните са от национално представително проучване, което ще бъде оповестено официално утре. Предприемате ли някакви мерки за предпазване от коронавирус? Сега ще ви помоля да видим трите слайда на тази графика. Хората, както се вижда, са давали повече от един отговор. Засилена лична хигиена, над половината са отговорили, че действат така. На второ място, обаче, на половината на засилената лична хигиена, избягване на места, където се събират много хора. После да уточним в едно изречение какво значи много хора, защото всеки има различен аршин. Чета допълнително се информирам, казват почти 21% от участвалите в това проучване на Alpha Research, което ще бъде представено утре и в сутрешния ни блог. Геновева Петрова от агенцията ще бъде там. Ето сега...
Ограничаването на контактите с други хора 20,7%, ограничаване на пътуванията 13,5%, господин Христов, малко. Да, иска ми се процента да е по-висок определено. Хубаво, че все пак има и този отговор, са дали хората. Запасяване с хранителни продукти и лекарства почти толкова, колкото ограничаване на пътуванията. Което да. Продължаваме ли да смятаме, че е безсмислено това пазаруване на много продукти? Повече от безсмислено, само ще доведе до излишни разходи и ще натовари веригите. Има достатъчно хранителни продукти, а и никой не обмисля мерки едва ли не за затваряне на населени места, за изолация, че да имаме нужда от такова нещо. Ама, ето продължи. Една трета каза, че не им пука въобще. Ето, вижте вече е плачещо. 33% не предприемат никакви специални мерки. Аз обаче преди това искам да обърнем внимание на повишено внимание към здравословното състояние. Тук ще вмъкна много бързо и ще ви помоля за блиц коментари на наши зрители. Една жена, която пише, че има 15-годишен син с астма, трябва ли нещо по-специално в такъв период на вируси, особено в тази ситуация така, сега? Много, много са опасни вирусните инфекции за хора с астма. Да се осигури добър контрол на астмата, да се повиши личната хигиена, да се избягват контакти. Винаги контакта трябва да е на метър и когато се събират на публично място, трябва също да има дистанция. Това е много важно. Да се избягва откритото, пред закритото събиране на хора и разбира се, винаги да се проветрява, винаги да се прави една дезинфекция. Всички тези неща културният човек може да ги намери на сайта тоест, на Министерството. Тоест, ако ще се ходи някъде с хора, по-добре на открито, отколкото на закрито. Разбира се. Добре, случаи. Още нещо важно. Жена, която казва, не знам всъщност дали зрителят е жена, простете, на всеки две седмици прави химиотерапия тук в София, но не от София да и трябва да инфекция. Пътува с автобус. Между другото, когато си на химиотерапия, особено през зимата, трябва да се пазиш от инфекции, стриктно, контактно, винаги тоалетните кърпички с спирта в тебе. Хубаво е да имаш маска. Сега някой ще кажете, ама маската няма маски. Тя... Да. Е, не, няма маски. Плътта прави казват. И тоалетната кърпичка, сложена на устата, върши същата работа. А я кажете, тук някой преди малко попита, ако имаш маска, която вече си използвал, но я сложиш в спирт, дали това я прави по-предпазна? Да кажем, да изсъхне така с спирта, за да... Ми спирта убива коронавирусите и грипните вируси. Само ако мога да, да допълня... Да. Вижте, има едно много кратко и ясно указание на Световната здравна организация. Носенето на маски е важно да става от хора с клиника. Маската предпазва най-много, когато носи човек, който кашля и киха, защото представлява механична преграда и той заразява много по-малко хора. Разбира се, всички здрави, ако смятат, че искат да са по-предпазени, могат да носят маска. Не е кой знае колко висока нейната ефективност, но все пак това е една преграда. По-предпазени ще бъдат. Но не трябва, знаете ли, има и такова изследване, че ако носиш маска, се успокояваш и почваш да не си миеш ръцете или пък да не избягваш контакта с хора. Това вече е грешка. Водеща е личната хигиена, водещо е да не правим контакт. Нека контакт. Да го кажа така. Този коронавирус е заразно заболяване. За да заболееш, трябва да получиш вируса от друг човек. Ако този контакт избегнем и с отдалечаване, и с по-малко ходене на места, където се струпват хора, риска намаляваме значително и шанса да се разболеем е много-много по-малък. Това важи и за грипа, но там е доста по-сложно, защото по-ефективно се предава, по-бързо. Този вирус, слава Богу, не е чак толкова контагиозен. Индекс е около 2,5-3, което значи, че един носител болен го предава на 2 или 3 души. Това не е чак толкова много. При морбили този индекс е 10-12. Професор Ангелов, да попитам и вас, понеже наши зрители твърдяха, че те не могат да си намерят маски, обаче в болниците не ги пускат, ако нямат маски. Има ли такова нещо? В болниците не знам. При вас, кажете от вашия опит. Кой не ги пуска? В болничните отделения с моя заповед е забранен достъпа на цивилни хора в условията на грипна епидемия. Мисля, че това е много ясно и няма смисъл да го коментираме дали трябва или не трябва. На местата, където имаме струпване на много хора болни, например при ДКЦ-то, приемните кабинети и така нататък, на тези места от днес сме поставили диспенсъри, които пускат дезинфектант, сложили сме табели, на които пише мийте си ръцете постоянно,
измиването е безплатно и така нататък, защото всякакви въпроси има от хората. Съветваме, ако имат хората и могат да отложат прегледа си при лекар, няма смисъл да чакат на опашки пред кабинетите. Нека да бъдат, да звънат по телефона, да се преглеждат само в условията на спешност. Нека да изчакат малко, да мине поне грипната вълна. Защото двете неща заедно не са никак приятни като комбинация. Господин Христов, един въпрос към вас. Вчера имахте конферентна връзка с няколко други държави. Вие всички участвахте. И премиера, и членовете на оперативния щаб в тази конферентна връзка. Обсъдено ли беше, обаче затова се обръщам към вас, евентуално възможност или как да кажа, ситуация, при която държави искат да затворят изцяло границите си и въздушното си пространство и ако има на тях на територия български граждани, които искат да се приберат, имате ли план за действие? Да, значи искам да кажа, че Дирекция ситуационен център, смело мога да заявя, не спи. Ние работим 24 часа в денонощието и твърдо заявявам пред вас, че практически наблюдаваме всяко едно кътче на планетата. Докато нашите съграждани спят, колегите наблюдават, готови са да реагират и разбира се, ние сме хората, които бихме евакуирали и спаднали в беда български граждани. Само за пример ще посоча последната такава акция, която направихме под наше ръководство, но с участието на страшно много професионалисти и колеги от различни институции. Това беше довеждането, извеждането от Ухан на двамата български студенти. Една брилянтна акция, която показа способността на българската държава да предостави услуги. Мислите ли, че може скоро да се окажем в ситуация пак подобни кадри да излъчваме? Това винаги е възможно. Някъде има такива индикации, но все още нямаме реална ситуация. Бъдете сигурни, че ние сме подготвени, имаме логистиката, имаме контактите, ноу-хауто и българските граждани, които имат нужда от такова извеждане, ще го получат и ще бъдат сред най-добре обгрижените и сред първите, които са получили тази услуга. Сега бавно към въпросите с лек нюанс на недоверие, но вие вече отдавна сте свикнали, би казала, от много години, а сега особено. Как се поставиха диагнозите на пациентите от Пирогов толкова бързо? До този момент винаги се говореше, че може би има съмнение за коронавирус, а този път стана за часове. Но въпросът всъщност е добронамерен. Някакви нови тестове ли има, питат нашия зрител. Сега ще ви обясня. Когато се взима материал за изследване от професионалисти, когато човек е болен в момента, нали, тогава резултата става категоричен още при първото изследване. Докато ако се вземе материал неправилно, да речем материал, трябва да се вземе 2 мл физиологичен разтвор, трябва да се вземе с тампон, да се стигне лигавицата добре на носоглътката, да се вземе материал, да се сложи във водата и да се изпрати на време, да се съхранява на 4 градуса температура, докато бъде изследван. Това го направи Пирогов днеска след обеда и просто технологичното време, 5 часа, имахме един брилянтен резултат. Докато ако се вземе материалът някъде в лош съд, в голямо количество, от 200 мл, вероятността да докажеш, вместо 2 мл си взял 200, е 100 пъти по-малко. Да. А и ако е на 100 км от София, и ако е на 100 км в София, и ако 2-3 пъти се загуби този материал по време на транспортирането, затова в момента тук, по предложение на оперативния щаб, Софийската столичната Рези ще организира автомобил, който утре ще дойде малко по-късно, но от други ден аз имам това оговорката с директора, да се обикалят болниците, където има такива болни, които трябва да бъдат изследвани. В 5 часа сутринта материала да е в националната референтна, за да може в 10 часа да имаме резултата. Да вземе иначе, мерки. За да се вземат противоепидемичните мерки, да. Което е много важно. Болния, доказания, къде е бил, какви контакти, другите хора, които са били. Повтарям, от здрав човек и да се изследва, резултата ще е отрицателен. Даже и да е вирусоносител, на 10 вирусоносителя един може да докажеме. Ето тук имаше такъв въпрос за носителя. Колко време можеш да си преносител и възможно ли е да си носител на вируса, да се разболееш последствие или просто само да останеш носител? Няколко дена ще отделяш вируса или
клиничните прояви ще бъдат толкова слаби, една хрема, на която не обръщаш внимание, чудейки се сега тази пролет, алергия ли е това ми се е явило или съм нещо хремав, а ти може да си млад, здрав човек с коронавирус и да изпозаразиш възрастните си роднини. А нека да кажа да. Нещо друго. Това е вирус, който познаваме едва от 3 месеца. Даже няма 3 пълни месеца. Не знаем всичко за него. Все още не знаем природния резервуар. Все още има неясноти по отношение на точния механизъм на предаване. Ето това, което сподели професора. Ние много се надяваме, че той ще се държи като другите респираторни вируси и ще самоограничи, когато започне топлото време. Но дали това ще е така, предстои да видим. И всички научни центрове много внимателно проследяват и това, което стана в Китай, и това, което сега се случва в Италия и в Европа, защото то ще ни даде информация, кой е най-правилният начин на действие. Доцент Кунчев, каква дефиниция приемаме ние, когато казваме да се избягва масово събиране на хора? Някои държави, като французите, направо си посочиха бройката. Точно при нас. Така. При нас също днес стана въпрос за това, обсъждахме го подробно в щаба и се насочваме към това, има разлика дали говорим за засегнат район или за все още не засегнат. Добре. Има значение и дали са навън проявите или в зала. Когато са в зала, препоръката ни е да се избягват събития, които струпват повече от 250 души, а ако са по-малко, да се прави такава организация, че те са отдалечени минимум на метър да и 50 имат... един от друг. Да. Това вече дава разпиране. Някаква гаранция за по-трудно пренасане на вируса. Само да кажем на зрителите, че виждаме в момента кадри от Пирогов, различни детайли, които камерата на БНТ успява да улови. С тези кадри ние по-скоро естествено искаме професор Ангелов да покажем, че се взимат мерки, че има необходимото защитно облекло и необходимите консумативи там на място. Зрителите обаче се интересуват, въпреки че ние не знаем достатъчно за този вирус, препоръчвате ли като лекари приема на имуностимулиращи препарати, витамини и минерали от възрастните хора и доколко това по принцип може да повиши техния имунитет? Да. На първо място витамин D в нормално количество. Това са 4 капки за възрастен човек. Чакайте да си запиша рецептата и аз. Абсолютно. Сега, тъй като голямо търсене имаше и каза свърши. Свърши вигантола. Това е един от продуктите. Други продукти с витамин D има. Освен това, витамин D, това са рибните храни. Витамин А, витамин С, това са цитрусовите плодове. Витамин D, А, С. Да, иначе сега ще се появят много различни имуностимулатори. Не съветвам никой да взима много дълго време имуностимулатор, защото не знаеш крайния ефект върху имунната система какъв ще е. И ако трябва да обобщим, нека го кажем така. Няма специфично лечение на вируса, поне за сега, но всичко, което подпомага организма да се чувства в по-добра форма, в по-добра кондиция, е добре дошло. Дали това са минерали, витамини и така нататък. По-добре това да става под наблюдението и по препоръка на лекар, а не да опитваме всичко, което срещнем в интернет шоколад. И да го пием с надеждата, че ще ни прескочи. Тук леки подсказки за възможността да облегчим притесненията и с малко алкохол. Сега малкото навлизаме... алкохол е полезен за имунната система и даже доказвам, както намекна професора, има и слабо антивирусно действие. Злоупотребата с алкохол е опасна, защото един махмурлук, 2 дена си с намален имунитет, и дет се казва и млад и здрав човек да си, тежко ще изкараш коронавирусната инфекция. Така е, да. Много по-тежко, отколкото както тук ми подсказват колегите от екипа, човек има, професор Кантарджиев, различна мярка за малко и много алкохол. Сега искам само, ще ми се този, не знам как да кажа, хумор с недостатъчно добър вкус, че CNN съобщава как българската ракия е панацеята за коронавирус. Веднъж завинаги да кажем, има ли нещо такова, какъв алкохол и колко е, да кажем, малко-много допустимото. Не, няма да даваме такива съвети. Много точно го каза професора, етанола е много добър дезинфектант. А така, да, използван най-добрия за коронавирус. Етанол, записвам го при витамините. Да. Не, то това е спирта. Да, записваме тук мерки. Само, че прият като дезинфектант да си измием ръцете, да обработим повърхностите. Смисъл, ако нямаш в семейството дезинфектант, може да използваш и концентриран алкохол. Домашната ракия във всяка българска къща.
Докато заседавате в оперативния щаб, до вас достигна ли информацията, че според много хора, ма това в световен мащаб говоря и в България, големия проблем с коронавируса е дошъл от 5G мрежата? О, не, моля ви. Чето, навлезем ли в световната конспирация, ще ни обяснят как са го пръскали от самолети. Точно и как така. Това са въпросите рептилите от световната конспирация. Спестявам ви въпросите дали вируса се явява живо същество и изследвана ли е черната чипоноса маймуна. Но колкото и да ни звучи на нас екзотично, искам да ви кажа, че много хора се поддават на такива статии в кавички, защото това няма нищо общо с медиите, но се появиха всякакви знайни и незнайни сайтове. Затова споменах за Ходжа Гюлшен. Доктор Кунчев води непрестанна борба с нея и с подобни такива гласове, които всяват паника. Разбира се, не бива да се обръща внимание. В социалните мрежи, понеже така сме леко в кръга на шегата, се появиха и публикации, че в България коронавирусът се предава по слухов път. Така че ние много вярваме на така, една жена каза, аз разбрах от сигурен източник. Да, пак нека да насочим слуха си в една посока. За това има, сега ще ви дам възможност, за това имаше даже въпрос от наш зрител, който пита, не е ли приемливо медии да бъдат глобявани или да получават някакви санкции за това, че си позволяват да създават паника. Ако питате мен и доцент Кунчев, ще кажем да. А между другото, той има и състав на наказателния кодек, когато създаваш паника, рискувайки здравето в епидемична ситуация на много хора, защото създаването на паника си е повишен риск за здравето на хората. Когато хората са в паника, те не взимат разумните решения, не се слушат в разумните съвети, а купуват оливия и брашно в големи количества. Аз бих казал, че медиите, все пак сериозните медии, са доста отговорни и дават необходимата информация. И благодарим на много журналисти. Абсолютно. Да. Социалните мрежи са тия, в които върват всякакви слухове, а критерия на българина за сигурен източник е доста снижен. Значи в момента битува едно, за кой ли път го четах днеска, че трябва да се пие топла вода, за да унищожи вируса. Да. Я кажете топлото време, да. Ама колко топло? 26-7 беше даже посочено. Да. Само последно в тези въпроси, които са, да кажем, на ръба на фактологията, наистина ли ако стане горещо и топло, можем да очакваме спад? Дай Боже, очакваме. Надяваме се. Такова е поведението на коронавирусите. И на респираторните вируси. Респираторните инфекции изчезват или намаляват. Така, когато има значително затопляне. Сега финални резултати на основния ни въпрос и след това буквално по едно-две изречения за последни дано реплики да не от вас. Дано да не са 30% на взимащите мерки след това. Дано, надяваме се. Ние сме, разбира се, в готовност да правим още такива предавания, защото, не знам, това е темата, която вълнува всички хора. Това е хубаво. Така че, да, надявам се и вие сте в готовност да участвате в още много такива предавания. Знаете ли как да постъпите добре, при съмнение за зараза с коронавирус в семейството? Почти 80%, вижте, те се вдигнаха с над 8% хората, които казват, че знаят. По-скоро не, 18,3%, намаляли са с 5% и 3 пункта. Без мнение, само малко под 2% са хората, които казват, че трудно могат да преценят. Това трябва да дава удовлетворение на всички вас, че се справяте с сложната ситуация, в която се намирате. И аз не го казвам, за да звучи добре в нашото студио, а защото наистина имаме нужда от вашия професионализъм и организация. Благодаря ви още веднъж. Сега сме към последните думи. Професор Ангелов, ако те трябва да бъдат думи на някаква прогноза, какво искате да кажете на финала на този разговор? На финала на този разговор искам да кажа, че страхът на хората е в някаква степен оправдан, но смея да твърдя от това, което виждам ежедневно и понякога и през нощта, организацията, която е създадена в нашата страна, че тя е достатъчно добра и на нужното ниво, за да контролира тази инфекция и да намали рисковете за цялото общество. Така че нека българските граждани да спят спокойно, защото ние като лекари и щаба и всички професионалисти, които са ангажирани с този процес, работим почти денонощно и сега е момента да благодаря на всички лекари,
сестри и от нашата болница, и от Пирогов, и от другите лечебни заведения, които изразиха желание да се включат като доброволци, изразиха личното си желание да лекува тези пациенти. Това е много важно да го чуят хората. Благодаря. И на вас да пожелаваме леки дежурства. Господин Христов, последна реплика, моля ви, кратка от вас. Тук сега някакви хора ни пишат, че Сърбия била затворила границата си. Това е непотвърдена информация за нас. За всички такива въпроси съветвам да почитат всички неща, които публикуваме на сайта на Външно министерство. Иначе, ако ви се налага да пътувате, пътувайте безопасно, пътувайте информирано. Посещавайте сайта на Външно министерство, регистрирайте се в нашата услуга, пътувам за. Използвайте телефона, който получавате като SMS при излизане в роуминг, телефон за кризисни ситуации, с които ние бихме могли да оказим съдействие на... Да. Доцент Ангел Кунчев, последно изречение от вас, най-важното за вас, което да завършим. В живота на всяка нация има моменти, когато тя е поставена пред изпитание. В момента е така. Ако се държим дисциплинирано, умно и единни, ние ще се справим с този проблем. Въпросът е да понижим до минимум загубите и да не изгубим наши близки. Благодаря ви, професор Кантарджиев. Искам да благодаря на прекрасните хора в Националния център по заразни паразитни болести, които вече две седмици денонощно при много тежки условия изпълняват своя дълг. Благодаря им от сърце и искам да кажа, това е едно изпитание за нацията. Ако сме дисциплинирани и ако всеки по места мисли какво трябва да се направи, а не както някои да прехвърлят отговорността, държавата да ни купи това, държавата да ни направи това, държавата не е осигурила. Ако всеки по места прави това, което трябва, просто пораженията ще са много по-малко. Благодаря ви на всички за това, че бяхте в това много важно за нас и за нашите зрители и предаване с последна информация за ситуацията в България. Още веднъж да кажем, още два случая на потвърден коронавирус в болница Пирогова в София. Наши екипи са на място. Ситуацията там изглежда абсолютно овладяна. Още кадри и преки включвания ще видите в новините в 23 часа. Веднага сега след нашето предаване започва предаването Моя плейлист с водещ Васил Върбанов, където ще видите и чуете 10-те най-любими песни на Ивайло Нойзи Цветков. Накрая да ви благодаря, че бяхте толкова активни. Вашите въпроси направиха предаването ни тази вечер важно и полезно. И не знам, може би да си пожелаем да бъдем солидарни. Да бъдеш солидарен не винаги означава физически да бъдеш заедно с много други хора. Не мразете, не се подигравайте един на друг. Нека да се чувстваме наистина като хора, които са обединени, защото всички тук, които се занимават с овладяване на коронавируса, казват, че само така ще се справим и ние вярваме в това. Приятна и спокойна вечер!